Здравейте, приятели! Докато си пия сутрешното кафе, искам да ви демонстрирам нещо впечатляващо, което аз знам, че е реално действащо, и за това съм ви подготвила ето този лимон, който ще демонстрира кожата на нашето лице, защото като характеристики много наподобява на нашата кожа, и една тъничка салфетка. И ще демонстрирам действието на нашата четка Zeitgard, която е почистваща за лицето в съвършенство. За целта ще използвам помпичка с вода, за да намокря салфетката. Ръчно, когато тръгнем да си чистим лицето, ето какво става. Салфетката се скъсва. Ще обърна другия здравия край. Ще напръскам. Отново с помпичката така, еднократно, и ще пусна четката в действие. Какво стана с салфетката? Салфетката е цяла. Вярвам, че това е съвсем красноречива демонстрация колко е щадяща четката, защото нейните връхчета са с сферични заоблени краища и движението осцилация, което е въртеливо наляво-надясно, всъщност ние изтегляме мръсотията от дълбочина навън и така сме сигурни, че всички прахови замърсявания или грим, или каквото има натрупано като себум в нашата кожа, ще бъде почистено перфектно с почистващата четка.